Здравейте! В днешния видеоклип ще ви разкажа за няколко инструмента, които са необходими, ако започвате механика с мотори. Заповядайте към този видеоклип. Първият инструмент, за който искам да разкажа, това са тези ключове. Оказва се, че бяха сега в промоция на фирмата Parkside. Аз доста харесвам тази фирма, без да правя реклама, защото имам няколко инструмента и затова реших да си взема тези ключове, защото, като може и споменах на едни от предишния видеоклипове, че моите ключове се щупиха и така, например, имах една осмица, която вече си заминала. Дали? И защо тези ключове? Защо гаечен ключ е по-хубав от обикновен ключ, този модел, дали? По принцип моторите, като знаете, преди няколко клипа, може аз показах как отвивах един болт, който беше завит на капачка за там, където клапани се регулира. С този ключ, този тип ключове, много лесно е да нараним гайка. И просто тогава, знаете, ако това някъде в важно място ще стане и после откъде да намериш същата, много трудно работа. Затова гаечни ключове с тази трещотка са наистина много полезни в цялата механика и даже, какво мога да кажа? Насърчавам ви да си вземете този тип ключове, особено, че и цената също беше доста добра. Но разбира се, че нямате да има възможност да купите на фирмата Parkside, защото също това по принцип не е Parkside, а както гледам, само има напис Parkside от тая страна, от другата пише, че това са на Сулки, дали? Така че, фирмата не е най-лоша и мисля, че и качество, както ги сравнявам с моите предишни, които издържиха, но тези ключовете са над 10 години. Така че мисля, че и това ще издържи доста години. Ще видим. Следващия инструмент, за който искам да разкажа, това са отвертки. И каква е разлика в тези отвертки от обикновени, които всички използваме? Може сега ще кажа за тази отвертка, която също е необходима, ако искаме да правим нещо с нашите мотори. По принцип, обикновен стандарт за отвертки, който можем да купим навсякъде, това е стандарт Philips. Но ако искаме да използваме този стандарт на отвертките в нашите стари мотори, като Yamaha, Honda и всичко, което е японско, стари японски мотори, тогава просто ще развалим винтове в нашите мотори, защото по принцип те бяха правени по друг стандарт. И заради това аз взех едни отвертки, които са точно с стандарт JIS, значи Japanese Industrial Standard. Тези отвертки трудно беше да купя в България, мисля, че намерих ги някъде от Амазон. И по принцип, ако правим карбуратори, особено тази отвертка върши чудесна работа, защото просто не разваля нашите винтове. Не знам дали може да се хване така. Сега мисля, че хвана. Така че по принцип, ако погледнем си на двете отвертки, така, ако не разбираме много, не се вижда много голяма разлика, но на практика има голяма разлика, защото не са същите стандарти. Затова тези отвертки наистина са много полезни. Разбира се, че трябва да имаме нормален стандарт отвертки, трябва също и да имаме плоски, понякога, разбира се, различни ситуации, но ако искате да сте професионални, трябва да си вземете този тип отвертки JIS стандарт, както тук пише JIS, не се вижда, сега се вижда, JIS стандарт. Така. А сега ще ви представя един уред, мултиметър, който аз лично имам, мисля, че вече от може и 20 години. Много хубаво устройство. И честно да ви кажа, че ако искате и вие да си купите, няма нужда да купувате нещо специално,
нещо с някакви функции допълнителни. Достатъчно е просто най-обикновен, най-лесен. Също в мотори, ако искате да го взимате постоянно за някакви разходки с мотора, колкото по-малък, толкова по-добър. И сега някой може да попита за какво му този уред, дали? Но да, но много често може да се наложи такава ситуация, че идваш след дълг престой, не си карал мотора, сега искаш да караш, искаш да го палиш, но оказва се, че не пали, защото няма ток. И тогава, откъде да разбереш дали акумулатора вече е стар и просто си заминал, защото да е така, или може нещо не зарежда, алтернатора падна. Заради това устройство, без проблем можеш да намериш причината за този проблем. Сега след малко ще ви покажа как да проверим това поне, да разберем дали акумулатора зарежда и какво напрежение би трябвало да има. И сега как на практика да използваме мултиметър, този уред, ако случило така, че идваш, искаш да палиш машина, но няма ток. Какво тогава? Каква ще е причина? Тогава, първо, трябва да настроим мултиметър и за нашите акумулатори в мотори ще използваме този ток. Дали? Така че по-добре е достатъчно да го настроим тук на 20. Сега няма да обяснявам подробности за електричество, как работи, просто казвам на практика как да можем да проверим какъв е проблем. Значи слагаме тук 20, този ток. Но и сега имаме две от тези, дали? Червена и черна. Разбира се, червена това слагаме там, където е плюса, и това слагаме където е минус. Ако ще объркаме просто тук, ако бъркаме това черен сложим там къде е плюс, а червен където е минус, просто ще имаме минус тук. Нищо лошо няма да се получи някакво, нищо няма да избухне. Сега слагаме, както каза, до червен и черен. И видим какво, към акумулатора, разбира се, и трябва да видим какво се получава. Добре, и сега тук, както казах, минус, тук го държим и плюса. И ако погледнем малко какво се получи, сега имаме 12,58. И ако мотора не е запален, това е много хубаво, защото норматив е от 12,5 до 12,9. И ако това е така, значи акумулатора е здрав. Тогава ако мотора не пали, а ние имаме такова напрежение в акумулатора, значи, че не е акумулатор виновен. Нещо друго, ако мотора е запален, дали, тогава трябва тук вместо 12,58 или там до 12,9 трябва да се появи нещо горе-долу 13,5. Горе-долу, защото зависи дали колко газ даваме и какво включихме. Значи 13,5. Ако, например, запалихме мотор и също е 12,58 или даже пада по-надолу, значи просто алтернатора не зарежда. Това е отговор на този труден въпрос. И последното нещо, което днес исках да ви покажа, е динанометричен ключ. За какво го използваме? По принцип, без този ключ, ако искаш да станеш професионален, няма как да стане. Защото трябва винаги всяки болт, всяки винт има своя сила, определена от сервис книга, с каквато трябва да я завиваш. И, например, може и не всички ще правим, както бяха в моите видеоклипове, смяна на съединител или нещо по-сериозно, но по принцип всеки един от нас трябва да регулира веригата. И тогава там също има един болт, една гайка, който държи задната чанта и трябва да я застеглим за определена сила. Така че е хубаво да си просто и да помислим дали не би било подходящо да си купим динанометричен ключ. Честно казано, насърчавам ви да си купите даже и два, защото те имат определена сила. Например, този, аз имам две броя, но този е от 28 ньютонометра до, ако добре помня, от 28 до 210. Хубаво също и да имате нещо по-малко,
който ще стегля по-малко от 28, например, там от 10 до 28, 32, не помня сега какви са параметри, но просто защото не всичките болтове, не всичките винтове, гайки, шайби с толкова голяма сила, както това. Но този, ако искаме да завиваме задната чанта, това е достатъчно. И тогава как използваме този ключ? Примерно искаме да завием тази ос, гайка, който е от задната чанта, който държи там верига и всичкото. И според сервизна книга, според мануала, трябва да е стеглена 88 ньютонометра. И сега как да го настроим този ключ да е 88 ньютонометра? Отвиваме първо тук, за да лесно да се върти. И тук, както виждате, може така малко да се вижда, има някъде 84. А ние искаме 88. Тогава стягаме още повече, за да 88 да е точно тук по средата. 88. И тогава завиваме тук и тогава разбира се, че ние ще стегляме с сила 88 ньютонометра. Сега ще ви покажа на практика. Но и вижте, тогава когато още е слабо, не предскачва, а когато започва да е добре, когато стягляме повече, започва да предскачва, дали? Така че не се вече движи в тази посока. Това е всичко, което трябва да знаем за този ключ. Ако ви харесал този видеоклип, оставете лайк и абонирайте се. Чао!